Здравейте, приятели, аз съм Пламен и ще направя едно кратко клипче. Първо, нека да се обличам подобаващо. Сложих си рога и влизам в ролята на един от елените на Дядо Коледа. Но нека все пак минем по същество. Каква е темата на днешното влогче? Темата е какви подаръци получих от Ради за Коледа. Качвам клипчето малко по-късно, нали, тъй като все пак има нужда от редакция, това. Така че нека да започваме. Така, както знаете, приятели, по Коледа стават чудеса. Да им дали и в този клип ще стане нещо интересно, може да останете до края и да видите. Така, приятели, първото с което ще започна е картичка специално от Ради. Ето и нея за Нова година. Опитвам се да фокусирам, чайте малко така, че закривам част от съдържанието и надписа. Както може да прочетете, честа Нова година, Войчо, от Ради и отдолу надпис I love you. Така, вътре също има така хубаво пожелание. Ето ще ви го покажа. Между другото, може да спрете на пауза и да го прочетете, разбира се. Пак сега аз ще ви го прочета, защото все пак това са и пожеланията от Ради към мен. През 2019 година бъди добър влогър, щастлив, добър приятел и добър Войчо. Обичам те. Аз също обичам много, Ради. Също така тя ме почерпи и с специални бомбони. Мерси. Малко време за реклама, разбира се. Аз ще остана само тая. Аз оставих една, колко да мога да ви я покажа и на вас, защото иначе кажете, не е имало такова нещо, ако не ви я покажа, естествено, нали? Също така тя ми подари нещо, което така не знаех, че съществува, честно казвам до сега, не се бях замислил. Това е някаква мега уникалната мини прахосмокачка се води. Към нея има и кабелче, което аз поне доколкото разбирам служи за почистване на клавиатурата. Не за друго, не че съм толкова умен, колкото по-скоро тук има снимка на клавиатура с тази мини прахосмокачка. Естествено, сега между другото, приятели, обърна внимание, че както почти вече всяко едно друго нещо, това също е произведено в Китай. Ще се опитам да го приближа, но най-вероятно няма да мога да се прочете. Но все пак опитвам, длъжен съм да опитам. Произведено в Китай, естествено не съм особено очуден. Предполагам, със сигурно ще им влезе в употреба. Естествено, клавиатурата с времето се цапа, така че благодаря ти много за уникалния подарък, който, честно казвам, както казах, нямах така представя, че съществува и нямаше изобщо да мога да си представя, че мога да си купя такова нещо. И сега между другото, приятели, докато снимам това влогче, Ради стои малко по-настрани и дори ми направи едно кафенце, за което също много ви благодаря. Сега, приятели, е време и да го изпия. Разбира се, аз сега ще говоря и с Ради, която ти е между другото в другата стая, така че тихичко ще й предложа да направи тя клипче с подаръците, които пък аз успях да и така подготвя. Така да е време и да поставим край на... Аз да не съм бръснал, да не как става и нещо. Сетих се. Това е едно от чудесата по време на Коледа. Така искам още веднъж да благодаря на Ради за хубавите пожелания в картичката за мини прахосмокачката, която съвсем скоро ще влезе в употреба. Искам и на теб да пожелая всичко най-хубаво през 2019 година, Ради. Много здраве, щастие, успехи в учението и разбира се в влогърството. По същия начин, както и ти ми пожелая. Благодаря ти много. И разбира се, момчета и момичета, искам да пожелая на всеки един от вас много здраве, щастие и успехи във всичко, с което се захванете. Ето ни отново, момчета и момичета. До мене вече е Ради. Здравейте! Защо рогата са в теб? Сега ще взимаш и ти. Ето, видя ли? Така е по-добре. Магия! Така че продължаваме с клипчето. Така, приятели, вече видяхте какви подаръци получих от Ради за Коледа. И сега тя е време да ви покажа какви подаръци получи пък тя от мен за Коледа. Съвсем кратки. Да, това нещо между другото ми е изключително. Сега ще ви разкажа как ми го подари Войчо. Войчо ми го подари аз когато станах буквално бях сънна и ми каза честит имен ден и честит Коледа, за което много му благодаря, защото се сетил за мене. Да, сетил се I love you. Тъмното е много як шал, буквално най-якия шал за света. Така. Казвам малко Войчо, ама има две страни, ето тук, ето тази. Да, той е на мен. Ето тази, която е изключително яка. Така, ако искате. И втората, която... Между другото, благодаря на Войчо, благодаря ти, Войчо, защото аз съм много притесилна и много обичам да казвам това не ми хареса, това не го обичам. Благодаря ти, Войчо, аз даже сега ще сложа
Виж колко яко мисли. Мгм. I love you! Надявам се да ти харесва Ради, Да, да си го ползваш сигурно. със здраве. Между другото, приятели, ако искате да видите всички подаръци, които получи Ради за Коледа и за имения си ден, в края на клипчето ще има, така ще поставим връзка към нейния канал и с нейното клипче. Така че гледайте го и се абонирайте за нея. И така, приятели, оставете отдолу в коментарите какво получихте вие за Коледа и дали това, което си поръчахте от дядо Коледа, наистина сте го получили и дали са останали доволни. Така, сега тук някъде ще наредим най-вероятно каналите моя на Ради, така че нямам представа кой къде ще се появи, но Да. магически нещата ще се появят. Може да видите канала на Ради, моя и някои други мои клипове на Ради и така нататък. Ще видим какво ще поставим. Да. Ако видеото ви е допаднало, разбира се, дайте лайк и се абонирайте за мен и за Ради. Това ще бъде всичко от нас. Чао и И за скоро! скоро! Нещо, Вовче, какви подаръци? Чакай, защо почна да снимаме?